Добро утро. Хималайска сол. Хладка вода. И вече се качваме в Ford Fiesta да правим волета. И вече сме с колегата. Какво ще кажеш, Дани, в 5:05? Брат, не занимай с 5 часа. Просто един час може да си говорим ако сега по пътя. Айде, добре. Заспиваме. Патрончик? Да, ще кажа. Ти ще кажеш така? Добре. Малко, да. Аз не съм бетър. О, но си як той. Як е, но тук. Герой не тъкнука има. Явно да имаш много. И да спи. До кога са преда? От 10 и... 10 и половина някъде. Много си са преда. И 12 и половина има. Ого. Аз тогава взимам сесия вече. Табан тогава станах, викам. 12 часа. Бе, ти можах да спа цяла вечер, цяла пятък. Ти си легнал по обяд, сигурно. Никога се прибрах. Не скъпах, се хапнах и легнах. То беше 9 часа. Аз даже не ядах. Какво се... Ну ще хапнах малко. Направо без с хавията, направо съм заспал. Баси. Аз тренирай. Що? Що да бъде? Той сега ще носи дори без буса. Ладно. Колата? Аз ще дойда с буса. Ама парно. Ние да кажем, бе, взехме ли вчера? Да, в буса. Вече да взема челото да зареждаме. Що? Ламята спаска. Ананас? Засвари с каризи. А пък нашия Саш на пица. На макарони с миди. Ова, змиорка. Мадафака. Айде. Ето идва, спокойно. Как да има? Аре, бе! Дай, дръж турбата.
Как кажете там? Имам салами на Любимите ти радиостанции Хайде на разложче. само с Радиоплей. Свали сега за iOS и Android от radioplay.bg. Адска кафе. Гладни сме. Няма кепка. Разпределете правилно, да не дадете на някого. Май по-бе. И като за последно воленце ще направим ни лошчета, да ходим, се къпим и да се лягаме. Да, тук съм и аз. Да ви покажа кой говори все пак.